Сега ще ви кажа накратко защо влизам в болница. Влизам в болница, защото от около 10 години, може би и отгоре, имам подотили лимфни възли, които така и не изчезват, не се повлияват от антибиотично лечение. Имам тук един по-голям, който е в областта на шията, други в областта на врата, около ребрата, както и на други места по тялото. И веднъж появят ли се, никога не изчезват. Бях в онкохематология, правиха ми какви ли не прегледи, гледахме какви ли не специалисти, изследвания и накрая просто ми казаха, ами те хората с години си живеят така с подотили лимфни възли. Май месец получавах много силно главоболие с повръщане, а сега пък от 15 дни отново съм с главоболие, което не ми минава. Друго нещо, което е от 2 години насам, ми намериха една киста, която беше неуточнена дали е от бъбрека или от черния дроб, но ми казаха да си я следя и просто да видим дали ще порасне или ще си остане такава, като беше 40 и няколко милиметра. Сега при последния ми преглед при нефролог се оказа, че кистата е пораснала и вече е над 55 мм и съответно сега трябва да видим дали е от дроба или от бъбрека и ще ми направят разни изследвания, ще ме препратят при други специалисти и затова гледайте този влог, за да видите как ще протече моя престой в болницата. Мъжа ми тук ме остави до болницата и сега трябва само да намеря къде е клиниката по нефрология, защото тук е доста объркващо. Намериха, както казват, спитане и до Цариград се стига. И багажа супер много ми тежи. Ами само преди се похвалих, че спитане и до Цариград се стига, всъщност бях объркала мястото и заобиколих. Такъв тук сме Тимон, тъкмо ще си помогна целият тежък багаж надолу и ще дойде докторката или ще ми се обади да се кача отново. Затова няма да бъдем от тук. Така или иначе ми искаха днес да бъда гладна и жадна сутринта за първите изследвания, които са. Кафе не мога да пия, после ще пия, така че. Някакви плака не имаш ли? Към лекарства? Към делаци. Да, забави малко. Няма, вече няма. Дадоха ми сега да пишкам в 2 чашки, като ще ми направят изследванията, ще ми вземат и кръв. За сега, която информация съм придобила е, че днес ще ми се правят изследванията, утре ще ме изпратят на гастро, а пък в сряда ще ми правят и скенер. В принцип сега ще бъда за болничен престой 4 дни или 5, в зависимост, ще видим как ще излезе и скенера и другите резултати и след това вече ще ме насочат дали другата седмица ще се наложи пак някъде другата да ходя или да правя други изследвания или каквото и да е. Взем си да пия едно кафенце. И сега се връщам към болницата, защото ще трябва да видя в колко часа ние часа при гастроентеролога, защото той е в друга база на болницата и трябва да пътувам там, като те си имат такъв транспорт, който те кара. Тъй, че не се притеснявам за придвижването. По-скоро ме е страх какво точно ще ми прави гастроентеролог, дали ще е просто преглед с ехограф или някакъв друг преглед. Сега имам да обработвам малко видеа, така че ще поработя, след което просто ще изчакам да ме извикат и да ми кажат кога трябва да тръгвам за другия доктор. Вчера бях много снала. Но пък честно да си кажа, ме боли ръката. Но не е болка за умиране, ще го преживея. Тъкмо бях на ехографа. Погледнаха ми кистата, която имам, която всъщност не могат да разберат дали е на бъбрека или е на черния дроб, като е 5 на 7 см. И тъй като утре съм на скенер в хирургите, директно утре ще ми бъде и гастроентеролога, защото и той е там, за да не ходя днес и утре пак да ходя. А пък днес ще ми назначат вероятно консултация с кардиолог и също с невролог. В общи линии желязото ми е било доста ниско от вчерашните изследвания, всичко друго си е наред. Кръвното ми сега беше 120 на 80, което също е добре да кажем. Шматката аз още не съм закусвала. Мисля, че трябва да ида да си взема нещо да хапна. Обаче тук може да ме търси докторката, за да ми даде информация кога ще мина през кардиолог и невролог днес, така че ще изчакам, няма да бързам. Малко ми е скучно, честно казано. Ето е стаята. Едното легло, моето легло. Тук си закачих якито, защото няма закачалка. И ето това ми е гледката. Тук е като някой хам, вратата дори да си я затвориш, веднага идват и ти я отварят. Не, честно казвам, да се наслаждавам на тишината, защото главата ми покрай децата винаги е. Дойде сега докторката и отивам до другата сграда на кардиолог. Хич не разбрах къде трябва да отида, честно казано, но разбрах, че трябва след кардиолога да мина и рентген. Ама сега проблема е, че нито знам къде е кардиолога, нито знам къде е рентгена и трябва да обиколя цялата болница, за да ги намеря. Докторката беше супер мила, обясни ми къде трябва да отида и познайте аз какво разбрах от това, нищо. Ама няма нищо, сега малко ще поразходя тъкмо. Възрастните хора са казали, който няма акъл, има крака да ходи, като забравиш нещо или не разбереш нещо, просто ходиш и така.
Ето така изглежда двора на болницата и те са много такива различни сгради. Всяка сграда е за нещо. Или може би всяка сграда е отделение или нещо такова, не съм сигурна точно. Но знам, че там, където съм аз, е нефрологията. Тук има и параклис и ще вляза да запаля свещички за здраве. Мама вчера е минала през църквата, която е в квартала, където живеят в Кичук, Париж. И е запалила и аз днес ще мина да запаля за здраве. Готова съм, минах през параклището, запалих за здраве свещичка и сега отивам да търся кардиологията. Добър ден, здравейте! От болницата ме изпращат за кардиолог, консултация с кардиолог. Отзад от клиниките ли? Да, отзад от клиниката по нефрология. Добре, значи тогава се кажете на третия етаж, 44-ти кабинет. Кардиолога е там в третия етаж, 44. Добре, много ви благодаря. Оказва се, че за да отида на кардиолога трябва да мина отзад по една рамкова и да дойда в ДКЦ-то. И сега се качвам на третия етаж, всъщност тук е кардиолога, така че ще се видим после. И хубаво, имаше ме видим. Така, накратко казано, доктора ми изписа хапчета, защото му казах, че наистина преживявам доста голям стрес и напрежение, освен нали, в личен план и в професионален, имам доста стрес. Той каза, че така или иначе учителството се води стресова работа. И ми изписа хапчета, които са бета-блокери едните, а пък другото беше магнезия и някакво, което е за нервната система. Каза ми, че реално този пролапс, който винаги, когато ходя на кардиолог, още преди може би 10-12 години бяха ми казали, че имам пролапс на митрална клапа, бяха ми слагали холтер. Той сега ми каза, че нямам пролапс, което мен супер много ме очуди, защото реално аз от 10 години всяка година ходя на доктори, ходя по различни доктори и винаги ми казват, че имаш пролапс на митралната клапа. А той ми каза, че това било нещо, което е съвсем незначително и съвсем мъничко. И самата клапа не се затваря надолу, да пуска 2-3 капки кръв, но после пък не се връща надолу и не потъва, което било същинския пролапс, нали, ако наистина имаш пролапс на митрална клапа. Което за мен беше изключително странно да го чуя. И сега ще продължавам да търся и рентгена, за да мина и рентгена на врата. А пък като се чувства с майка ми вика, че при къв специалист изобщо не отиде. Те пратиха на всичко. И реално наистина е така. Имам вчера пусната пълна кръвна картина, имам пусната урина, след което нефроложката си ме гледа. Днес ми правиха екограф да видят пак кистата. Ходих сега при кардиолога, имам назначен гастроентеролог, отделно имам назначен невролог. И сега всъщност кардиолога ме попита, ходила ли съм на ендокринолог, дали са ми назначили FT4 и ТСХ, но аз съвсем скоро бях на ендокринолог, прегледаха ме и са ми пускали изследванията и съответно всичко ми беше в норма, така че мисля, че не е необходимо сега и ендокринолог да минавам. Интересното, по последна информация, като ми минал ДП-ехографа, докторката ми каза, че кистата е около 70 мм. Аз преди 2 години, когато ходих и я намериха, беше 40 и няколко, а при прегледа при нея в кабинета, който беше преди да ме вкарат в нефрологията, беше 56 до 60. И не знам сега дали е пораснало от последния ми преглед, който беше преди 2 седмици. И често казвам, вече нямам търпение да мина скенера, за да се изяснят нещата. Ами пак ще го кажа, който няма акъл, има крака. Върнах се аз да търся рентгена тук, където е болницата и се оказа, че рентгена бил също на ДКЦ-то, където беше и кардиолога. И сега се връщам отново натам. И си видях другарчето по стая, така че поне после като се върна ще си имам компания. И е доста студено днес в Пловдив, направо замръзнах, а пък аз съм и хремова и съм леко болна. Сега вече съм тук до рентгена, чакам, като изчакваме всъщност машината да се охлади, защото от сутринта е имало доста хора и дават 10 минутки почивка. И когато си направя рентгена, се връщам към отделението, а после вече нямам търпение да отида и да обядвам. Минах рентгена, излизам от ДКЦ-то и се връщам към болницата. По служебен път ще им изпратят резултатите от рентгена. Снимаха ми врата всъщност от двете страни, отляво и дясно. Минах една консултация с гастроентеролог. Оказа се, че кистата ми е 5,5 см. Сега ми изпратиха, за да дам отново от бръщето кръв за пълна кръвна картина и там нещо на стъкло. И сега вече ще се връщам отново горе в нефрологията, да видя дали са ми разчели рентгена от по-рано. Минах и през гастроентеролог, като гастроентеролог ми каза, че имам киста на десния бъбрек, като си мисли, че наистина е от бъбрека, а не от черния дроб, и е 5,5 см. И видя, че всъщност имам друг вид киста, която е на левия бъбрек, но каза, че и двете не са опасни, не са застрашаващи живота. И въпреки това, вероятно, трябва да се следя доста по-сериозно, но все пак утре ще отида на скенера, за да се потвърди дали наистина е от бъбрека. В общи линии постоянно си обикалям наляво надясно. Минах си и с невроложката консултацията, като тя ми каза, че вероятно имам тензионно главоболие, което е причинено от стрес и от напрежение. И въпреки това установихме, че мен ме боли лявата част повече на
на врата и ми изтръпва лявата част, като дори когато ми направи теста с вървенето, се оказа, че леко така бях наляво. И това е. И сега ще се кача пак нагоре и ще се видим утре. Добро утро! Трети ден в болницата. Едно кафенце след закуска и отивам да сложат авоката, за да мога да се подготвям и за тръгване към хирургията, да си хвана линейката и да отивам на скенер. Малко съм притеснена, сложих си по-широко пуза днес, с идеята да не ми опират ръкавите в авоката, за да ми е по-удобно. Така че мисля, че от гледна точка на аутфит съм окей. Сега си видях моята докторка и съм си в стаята, каза да я чакам тук. Малко се притеснявам. Ето ми е широката блуза, която е по-подходяща, като имам авокат. Голямо вълнение, голямо чудо. Много съм развълнувана. Ако не ми сложат авоката по-скоро, вероятно ще изпусна автобусчето линейка за другата болница и не знам как ще се придвижа. Готова съм, сложиха ми авокатчето. Сега вече ще изляза долу на въздух, след което в 11 без 15 отивам да си хвана бушчето линейка, за да се придвижа до другата болница. И така. Добре, особено добро решение беше да си сложа тази блуза с тези широки ръкави, защото наистина ще ми е много по-удобно. Много е важно да не си забравя листовете, с които ме изпращат и бързам, защото линейката бушче тръгва след 5 минути да ми я изпусна. Супер, бушче няма. Добре, мисля, че тук ще се ориентирам доста по-лесно, навсякъде има указателни табели, така че даже мисля, че съм вече на правилното място. Това е хубаво на правилното място, ама трябваше да мина през регистратура. Ами аз знам, че тук долу има една регистратура, отидох на нея, се оказа, че има още една горе на рентгена, а сега пак нагоре. Ами чакай. Коледно настроение. Така, минах скенера и сега отивам към гастроентерологията и се оказа, че аз съм от другата страна на болницата. Добре, че ме пуснаха да мина напряко, защото ако трябваше пак тази процедура с цялото бутане, лашкане, праскане, да я направя, ще е ужасно. Така, сега бях тук в хирургията на Пещерско шосе, като минах през скенера. Скенера беше с контраст. Контрастът просто го усетих така топличко в тялото, но за щастие не ми стана лошо, защото майка ми беше получила алергична реакция, но аз нищо не получих, което е много добре. Чувствам се добре, след което минах среща с гастроентеролог, но гастроентеролог каза, че според него кистата е от черния дроб. Всеки ми каза нещо различно. Един я казва от бъбрека, другия казва от черния дроб. В крайна сметка все още не знам резултатите от скенера напълно какви са, но ми казаха, че ако е от черния дроб, вероятно ще се наложи да ми направят изследване, защото преди години сме имали куче и може да е просто нещо, което е като възпаление или нещо, което е като тения или подобно на това и трябва да ми направят изследването, за да разберат дали е или не, след което можем да коментираме отново нещата, така че ходенето наляво-надясно пак продължава. Ако клиничната пътека от нефрологията ми не поема това изследване, то ще трябва да си го направя или да го платя, или да ме приемат и да ме хоспитализират отново. Се води Елайза за ехинококус и се съмняват да не е паразитна киста и всъщност за това трябва да се направи изследването, за да разберат дали е такава или не е. Това е информацията, която имам, но няма да чета нищо в интернет, защото започнали да чета, ще се побъркам и по-добре, какво да кажат докторите, това да е. Махнаха ми авоката, в крайна сметка няма да ми вливат система, казаха ми просто да пия повече течности, взеха ми кръв, за да ми изследват кръвната група и да ми направят тази проба, да видят дали е паразит на кистата. И за днес толкова, утре ще видим. Днес беше пълна лудница. Сутринта ме видя моята докторка, каза ми, че е видяла резултатите от скенера, посмяхме се, че така и не излязоха точни резултати откъде е въпросната киста и ми назначи ЯМР. Другия месец, януари, отново влизам в болница, пак за една седмица, като тогава ще правим ЯМР и евентуално ще видим дали ще се наложи, ако е наистина надбъбречна, да се направят допълнителни хормонални изследвания от ендокринолог, като имам дадена визитка, ако се наложи ЯМР-то покаже това, да си запазя час за прием в ендокринологията. И да, излезе ми всъщност изследването, което е за кучешката теня и е отрицателно, дори ми каза, че съм доста под нормата, долната граница, която е. Утре имам записан час и при офталмолог, ще мина да видя дали не съм увеличила диоптера, за да видим откъде идва всъщност това главоболие, тъй като на рентгена се видя, че нямам някакви шипове по врата. А пък другите лекари ми казаха, че получавам нервни кризи и паникатаки, оттам ми идват световъртежа, тази замаяност, главоболието, както и всички тези съпътстващи неща с корен пулс и прочие. Така че ще видим утре какво ще стане с офталмолога. Така ще завърша този влог сега и ако има някакви други неща, аз така или иначе ще ги споделя в следващия, който е през януари. А до тогава се надявам да кажем само хубави влогове от почивните дни по коледните празници, както и подготовката за тях.
И също така интересни неща, които предстоят в училище преди коледната ваканция. До скоро!